хора. Сега играме това, защото не знам защо. Играме с топка. Знаете какво паси тук? Я знам. Да удрите с... Вие знаете, що викам аз. Може сте по-добър от мен. 100% мисля. Какво сте? Вие сте по, аз съм нуб. Не съм толкова много нуб. Аз го лево... но аз съм. Съм цяха. Идвай тук. Той мъчи. О, не. Добре, хора. Добре. Път. Какво идва? Мама пускана. Вижте ви. What? Аз печел. Не знам. Но Лео, кога станах 11? 12. Аз беше 11. Това не е фейк. Знаете ли? Това не е ваше видео. Да. Правам всичките кото е същото и не е фейк. Какво? Просто каледам камерата. Гледам топката. Вот. Мале почти.